Привет, готини хора! Аз съм Жоро и се намирам в града на Лепите, центъра на Вселената, на едно специално място, за което искам да ви разкажа. Знаете ли, че преди цели 32 години тук в Стара Загора отваря врати един магазин, който с времето се превръща в истинска икона на града. Място, което всеки познава, което е символ на качество и разнообразие. Това е технически хипермаркет Багира. Днес Багира вече има 2 магазина в Стара Загора и още един голям обект в Казанлък. А екипът за всичко това надхвърля 200 души. Хора, които всеки ден помагат на хиляди клиенти да намерят точно това, което търсят. В магазините Багира може да се открие буквално всичко. Списъкът е много дълъг, но ще ви разкажа накратко за най-популярните категории продукти. Багира предлага богато разнообразие от електрически и ръчни инструменти и машини на доказали се световни брандове. Има чудесни находки както за професионалист, така и за домашни майстори. Отбор машини и вентоверти до отверки, клещи. Всичко необходимо за вашите проекти е тук. В магазина ще откриете и широка гама от строителни материали, включително гипсокартон, лепила, шпакловки и други продукти за сухо строителство, както и обков, крепежни елементи, различни аксесуари, необходими за монтаж и сглобяване. Сектор бои и химикали предлага огромен избор от качествени бои, латекс, мазилки и други материали за бояджийска работа. Тук ще намерите артикули на известни международни марки, а цените са доста привлекателни. На разположение е и професионална услуга за тониране на бои в хиляди цветове. Багира предлага всичко необходимо за ВиК инсталации и обзавеждане на банята. Тръби, фитинги, мивки, смесители, душове, аксесуари и още, и още, и още. Хипермаркет Багира ще откриете и много артикули за грижа за градината, занимания на открито и хоби. Разнообразието от градинско оборудване, къмпинг артикули, стоки за риболов и конен спорт, плажни и летни артикули е наистина зашеметяващо. Ако сте хора, които обичат да прекарват време навън, ценят качествените решения за релакс и забавление, непременно разгледайте какво предлага Багира. В хипермаркета има огромна секция с домашни потреби, където може да се намери буквално всичко за дома. Тук е истински рай за всяка домакиня. Впечатляващо е голямото разнообразие от препарати, а специално внимание искам да обърна на ето този продукт. Силиконов протектор за маса, който е един от бестселерите на Багира. Продава се и на метър и предпазва чудесно всякакъв вид повърхности. Вече видяхте. В Багира избора е направо безкрайен. Най-хубавото е, че освен десетките хиляди продукти на склад, магазинът поддържа и трайно атрактивни цени и ежемесечно прави намаление на над 300 артикула. Ако се абонирате за бюлетина през сайта bagira.bg, ще получавате актуалните предложения и промоции директно на имейла си. От онлайн магазина bagira.bg можете да поръчвате от всяка точка на страната и да се възползвате от огромното разнообразие на продукти и неустоимите цени. И още нещо. Освен вносител, Багира е и официален представител на много брандове и може да предложи атрактивни условия при пазаруване на едро. Това е чудесна новина за търговците, които търсят сигурен партньор за своя бизнес. Последвайте технически хипермаркет Багира в социалните мрежи и посещавайте bagira.bg при всяка нужда. Можете да пишете с въпроси или да се обаждате на телефона поместен в сайта.